съм ти подготвила една игра да ми намериш числото. Значи, избери си първо цвят от моята панерка. Какво искаш? Само един ли може? Един само може, съжалявам. Ох, добре, Какво трябва да се вижда, нали? Ми да. Ето това. Добре, аз ще си избера тогава пък. Айде оранжево, че то да се вижда. Оранжевото ми е любимо, заповядай. Добре. Така. Значи играта е следната. Имаме няколко въпроса и с най-различни задачи, както се вижда на екрана. Задачите ще се виждат на екрана. Аз в момента ще ги споделям от моя лаптоп, така че тук няма читване. Ти имаш няколко листа, за да може в трудните моменти да си калкулираш нещата, така че заповяда един черен химикал. А ти имаш само един лист, нали? Аз ще имам един лист, като при мен... Усещам дискриминацията. Не. Да, това ще го има. Но, сега, идеята ще бъде следната, тъй като аз по-бързо изчислявам, но или сега ще видим колко се изложа. При мен аз ще имам само право през това време на играта само на един път да изчислявам на листа, ако много нещо се стороня и не мога на ум. А после ще проверяваме отговорите. Така че, айде да действаме. Първо започваш ти. Добре, какво трябва да направиш сега? Сега. Даваш ми задачата. Да, давам ти задачата, ти я гледаш и я решаваш. През това време аз попълвам тук с хиксове, докато съответно ти не го решиш. Защо си разпечата само един лист в такъв случай? Докъде стигнем? Който първи запълни, побеждава. Готова ли си? Не, ама да почваме. Хайде да почваме. Така, това ти е задачата. Така. Да. 12:42. Ау! Добре. Не го оградих напълно, броили са. Брои На матура ли сме? Така, готова ли си? Аз трябва сега да правя хиксове, добре. Да. Айде. Казваш кога? Давай. Къде си ти? Май те видях. Къде си, сериозно? Готово, намерихте. Готово. Дашам. Така. О, не, така. О, не! Това какво е? Минус 35. Ха-ха-ха. Така, 50. Защо с 56? Не виждаш, че е трудно да го откриеш. Човек, сигурно ли си, че има 50 тук? Човек няма 50 тук. Не знам. Какво не знам? Добре, 8 минус 3, 5. Предаваш се. Аз не се предавам, той листа просто ще свърши. Аз ще продължа просто на другата страница и готово. Ах ти. При мен ще бъде не е честно, така че аз обаче трябва да го попълвам. Хели, няма го, сега ти го намеря. Намери го. Добре. 12 минус 5 е 7, макаш едно на ум. 82, 85, мамо! Добре, така сме го, аз сега ще спра и сега ще го обясним. Как можах? Колко се получава? 12. 40. Добре. Не казвай. Така, 12 минус 5. 7. 7 минус 3 е 4. 47. Тук има 4. Да, добре. Оградиш, хайде. Добре. Ти вече един път спечели, не знам, броили са. Давай, аз съм наред, така че мисля, че почвай. Имам да наваксвам. Имаш, така е. Много хора, много трудно се намери. Готово. Много е трудно да се намери, каза тя след като ми попълни цялата страница. Така, ти си. Мато проблем, давай. че много смята. 56. Добре, аз съм. Готово. Чакай. Давам ти аванс. Така, Не, как се прави това? Така, 96. Ще го карам. Ти вече си ма била. Така, Ще може лист. 16, така, това е 2 и става... Той ли се прави? Сега ще разберем дали така се прави. Не се прави така. Имаш тази жокер тук.
Добре, Не е Хелен. Много си близко до... Едно нещо трябва да махаш в твоя отговор. Едно нещо, една цифра. Ти имаш 3 цифри на отговор. Нулата ли трябва? Махния. И става 12? Да. Добре, мерси. Така. Изложихме се. А защо? Чакай сега, обясни ми. Добре. Тук 80 ли си? Чакай да погледнем, че не виждам какво пишеш. Значи, дай по страта го сложи. Значи имаме 96 делено на 8. 8 колко път се държи в 9? В 9? А чакай, не се ли почва от Не, това е за умножението отзад. А делено отпред. Тук минус 8 става 16 делено на 8 е... 2, да. И това е. Добре, аз го пуснах наобратно. Нищо. Така, готова ли си? Не. Така, идеята, виж, ако аз да пълна до края, отзаде аз печеля. Ти го запълниш преди мен и ти печелиш. Ама искам да решим накрая още. Готова ли си? Искам да ви кажа, че имам 3 полуши колета и ти сега сте на Unicycle. Добре, продължавам. Готово? Така. Мислиш ли? Готова съм. Къде си, бе, душичко? Не ме смяташ. Казах го. Не мога! Просто не виждам. Намерихте, готово. Добре. Така. Ето. Да. Не, искам друго. Може да направим една друго с тебе? Всичко може. Искам по една геометрична да решим с теб. За време ли е пак? Има и дроби. Айде, добре. Сега, айде да направим така. Ти ще решиш една дроб или една геометрична, какво повече ти харесва? Дроб или геометрична? Това е... Това е по. Това го остави, това е десетични дроби. Искаш геометрия, мисля с триъгълник, или искаш дроби? За кой клас? 7? Това ти обясних. Кое ти избираш? 7. Добре, айде да правим така. Триъгълници. Добре. Май са Айде. хапят. Готова ли си? Ти си, аз пожалам си такова смятам. Да. Така. 110. Сборът колко беше на трите ъгъла в един триъгълник? В триъгълника 180. Същото, браво! Да. Ще получи ли бомбонче? И бомбонче, усмивка. Така, 70. Давай, айде! Добре, аз съм. Избери ми някой слайд с дроби, аз няма да гледам. С дроби? Да, какво си избереш? А те нагоре ли са? Нагоре съм. Стига бе, и аз мога го реша. Избери ми нещо, което ти си... Да, което прецениш нещо по-гадничко. Това не са дроби, нали? Това е дроб долното, горното не е. Това не е дроб. Това не е дроб. Това после да го изрежеш. Не гледам. И там не гледам, чакайте сега, не гледам. Ще гледам право към камерата. Готова ли съм? Почвай. Имаме. 1, 2, 2, 3, 1 трета. Къде си ти? Къде си 1 трета? Тук. Беше много приятно, колега. И да ви кажем, значи това нещо може да го направите и за вас. Много е забавно и вкъщи, като някакво лятно занимание. В Heli Academy правим и такива игри. Знаете записвания за урок по математика и български за НВЛ подготовка 2026-2027. Това е номерчето. Аз съм Хели от Heli Academy. Това е моята приятелка от Русия и от Китай. И пожелавам аз ще се запиша в Heli Academy тази година, като гледам. Заповядай, винаги с добре дошла. И пожелавам прекрасен мерен ден, слънче и бомбончета.